Кажете да ви благодаря за 2022 и да ви представя на днешния ви заместник. Да, взимай камерата. Направо взимай камерата. Да, давай. Хоу, хоу, хоу. Днес аз ще замествам Зарко Раев. Аз съм дядо Коледа и мисля, че е време ние да поръчаме на всичките подаръци. Деца, нека видим какво моите елфи са подготвили в сайтовете. Най-хубавите коледни, не мога да пиша, подаръци за семейството. Имам грешка на Зарко Раев. Отново този сайт. Не е спонсорирано дори. Коледни подаръци. Нека видим. Двойно музикално килимче за танцуване. Никой не може да танцува от неговото семейство. О, мини машина за захарен памук. Захарен памук вкъщи. Вече е възможно с нашата мини ретро машина за захарен памук. Изсипване лъжичка захар, включване машината и обирате памука лесно и забавно. Зарко вече не му е нужно. Той е доста пълничък. Какво още можем да купим? О, това знаем за кое. Домашни пантофи с USB нагревател. Това е за дядо му. За министър модните терлици с тези иновативни, креативни и ефективни затоплящи USB чехли, които топлят краката. Захранвани от USB. Подходящи за ходило до 43-ти номер. Купувам. Комплект за домашен ябълков сайдер. Той никой не пие от това семейство. Надуваема табуретка и купчето на Рубик. Нямат къде да го сложат. Шоколадов фонтан. А той миналата година направи такова видео. Замразяваща плоча за сладолед. Това ми звучи много познато. Неговата приятелка. Нещо, което тя ще оцени много. О, това е. Пиано за туалетна със звук. Пианото за туалетна е музикална постелка със звук, която се поставя пред туалетната чиния с вградена толкова функциониращи клавиши и табелка за врата. Телескоп за телефон. И какво ще гледаме с телефона? Трябва ми нещо за майка му. Каска за бира. Приспособление за безконтактно пиене на бира. Какво да вземем на баба му? Баба му е така душичка. Трябва да е нещо, което няма да изстане тъжно. Или да ми се скара, защо си давам парите за това нещо. Трябва да е нещо наистина, което тя ще го използва всеки един ден. Диспенсър за течен сапун под формата на нос. Това е най-шантавият диспенсър за сапун, който може да съществува. Нестандартната му форма на огромен нос може само да загатва откъде тече сапуна. Смятам, когато дойдат подаръците, да продължим снимането. Вижте какво дойде. Маля да не ми пиши адрес тук. Чакам Илана да се прибере и направо смятам да изненадам. Хоу, хоу, хоу! Здравей, Илана! Аз съм дядо Коледа. Аз съм дядо Коледа. Хелло. Здравей. Чакай. Исках да кажа хоу-хоу-хоу. Аз съм дядо Коледа. И ти имаш подарък в поделхата. Хайде, Снежанке, давай ме ръката и да ходим пред поделхата. Заповядай. Това са на Jim Beam нещата. Можеш да ползвате код Раев 5. Да. Това ли е моя подарък, дядо Коледа? Това е за бащата на Зарко, дано да не гледа видеото, но да, това, благодаря, чакай. А знаеш ли къде е да? Не.
Не? Ей, Йони Бомбони, ти колко си слушала? Аз съм слушала много. Какво писмо си ми написала на мен? Какъв подарък искаш? Възглавничка. Каква възглавничка? С масажор. Обаче ти също така си пожела именно това. Заповядай! Туалетна чиния! Близо си! Ами, он е нов. Толкова много няма. О, но... Тук трябваше да е Моне нов. О, не! Няма нищо! Дядо Коледа да не се превърна в работливо джудже. Нещо в фабриката ви. Ами да, нещо така се случи, че... Тъй като гледам, тук трябва да има още един кабел, който излиза за on and off бутона. Така че не знам как въобще са ми го продали това нещо, без да може да се включва и изключва, но... Да. Продали? Не трябва и фабриката. Джуджетата, да. Това представяш се някой да го подари като мен така на базик? И да... И на всичкото горе да не работи. И отвън да намериш бър. Може да не трябва бутон! Я. Това виж. О, наистина. Човек, те просто са се разместили, защото според мен са просто кабелчета. Това е любимата песничка. О, колко те обичам. Я дай пак. Мила моя мамо, слата и добичка. Следващия човек и неговия подарък. Ох, така светлината е ужасна. Добре. Нещо долу си говорят. И сега ще се проблека. Ръцата там. Нямам търпение да им ги дам. Е, готови ли сте за вашите подаръци? Хо-хо-хо! Дядо Коледа е дошъл! Ура! Били ли сте послушни? Аз много. Стефка ти? Yes! Yes! А, е, червените! Е, как? О, благодаря, Ванче! Ще има подаръци за тебе, май, а? Се бъпчете. Тя не иска пак да се снима, миличката. Аз не мога да го нося дълго това нещо. Но... Хо-хо-хо-хо! Всъщност, ето, извинявам се, аз не ви казах. Аз съм дядо Коледа. Добре, дядо. Ма си хубав дядо. Дай бъбче малко. Благодаря, Ванче. Бабо, ще имаш подарък, безпокоен. Е, вие сте били послушни, нали? Естествено. Добре. Или аз. Следващия щастлив човек, който трябва да направи дядо Коледа е... Как се казваш ти? Стефан? Дядо Стефан. Дядо. Дядо. Дядо Стефан. Дядо Стефан. Не, дядо Стефан. Не, дядо Стефан. А, добре, дядо Стефан. Ти какво си пожелал на дядо Коледа? Здраве. Да. Ама не, какво ми написа в писмото тази година? Да гледам като сокол. И още какво? И подарък, не. Топли чехли! Уау! Обаче това не са просто чехли, дядо Стефан. Тези чехли са с подгрев. Включваш ги в тока! И ти миришат краката. Те са с кабел? О, майко мила. Сега да не мога да дари то. А, те са татко за iPad-а. Става? Те са за USB, господи. Имаш... Между другото изглеждат много така хубаво. Важно е да топлят. Все да. Пак те са за това. Важно е да топлят. Е, сега няма как да не топлят. Ма дай да видим. Така. Няма ли някакви копченци или автоматично се загряват? Тук вече елфите трябва. А ти ако искаш на ръчички, ти ги дръж. Много са топли, дръж. Искам твоя подарък. Много ли са топли? Много ли? Я ми измери температурата. Дай да измерим температурата с тях. Ами няма как да измеря. Чакай да покажа дядо ми. В момента показвам клип. 36,1. Дядо, от тук се слагат батериите. Сензора е от другата страна.
Абе, Лили ти ми е казала така, че... Как дядо ми покаже, ми измери температура да приема. Да, Сочи надолу, викам дядо, не е така. Абе, не ми казвай на мен, бе. Чупак точно на татушка. Да. 36 градуса! О, идеалната температура. Давай да ги слагаме, чехи. Айде. Айде, сега майко, дай му пуканките и вече 6 точки. Това е много. Я ги разходи малко, да видим как е. Дети са му зони разърка. Ще падне с тях. Ох, милички. Да. Като в палички си. Малко като на дядо Коледа елените. Да, да. Леко потропваш, а? Като копита. Супер си. Остана един човек тук, който няма подарък все още. И то е Ванчето. Ванче е спокоен. Не са председани, имаме подарък за теб. Чакай, Чувствам. Ти кажи ми, кое е нещото... 5 години подаръци съм получавала тъй, че... Е, ти сега за пред камерата тук да кажеш, че ти не те държим гладна, спокойно. Ванче, кажи ми, кое е нещото, което ти правиш? По цял ден. Търси се работа. Много правилен отговор. Постоянно чисти. И се нещо върши. И пак не е оправено. А, да, не е оправено. Но именно искам да ти помогна с това, че ти чистиш. Ти нямаш диспенсър за сапун, нали? Не ми трябва сапун. Трябва ти! Трябва ти, писала си на дядо. Ето, Ванче, диспенсър за сапун под формата на нос. Само излизат суполи, които са под формата на сапуна. Сапун. Хайде да го пробваме! И голям нос, но майко. И много сапун. Е, ти като за Бог да проси. Тук ще стои. Одобряваш ли? Да. Чакай! Ох, Ванче, това трябваше да е най-хубавия подарък. Да, да, ще ви кеча. Сърка, да приличи го, мамо. Готово. Откъде натискаш? Той има малко сапун, да. Отдолу. Не, май от носа или посредата? Мале, ние четиримата тук сме се събрали, не може да разберем как работи един нос. Ванче, просто малко, не си сложила, бе. Да, просто е малко. Сведи си. Елфите ще имат рекламация. Някой ще бъде уволнен. Някой не си. Ами, Ванче? Да, благодаря съм. Ох, величката е! Направо ще я изам! Ами, аз го виждам, бабо, как... А, работи, иначе. Ами, работи, ще разбира. Ама ти ще го използваш ли? Не. Ами, какво ще кажете на дядо Коледа? Благодаря, дядо Коледа. На дядо Коледа. Доволни ли сте? Доволни сте. Много сме доволни. Колко трябва да платя за това сега? Ами, аз ще загаси камерата, ще обичам хонорара.